Здравейте, с новините по света у нас. Британският вариант на коронавируса е преобладаващ, доказват направените изследвания от началото на месеца. От подадените 413 проби, които са изследвани в Германия, при 303 се доказва британският вариант. За сега няма южноафрикански, нигерийски и бразилски мутации у нас. Всички варианти на COVID-19 се покриват с ваксините, каза в деня започва професор Тодор Кантарджиев, с изключение на нигерийския вариант. Днес се навършва точно година от първия регистриран случай на коронавирус в страната. Нигерийската последна декември месец, която е описана, която караш по-леко, но може да се заразиш от коронавирус. Караш по-леко, няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица, 10 дни. Фирмите, производители на ваксини, които в момента се ползват в Европа и Съединените щати, са в състояние в рамките на месец така да пригодат ваксината, че да отговаря и на последните мутации. Ако стане такава мутация, която недостатъчно добре се покрива от досега приложените ваксини, ще ни се наложи есента да правиме друга ваксина. За сега такава мутация няма и няма нужда от трета ваксина. Над 21 000 дози от ваксината на Pfizer-BioNTech пристигнаха у нас. Те ще бъдат разпределени в останалите точки в страната. След 10 март трябва да се възстановят и зелените коридори. 60 000 души вече са се записали за вакцинация в електронния портал. Много от свободните часове в столицата за следващите две седмици обаче са изчерпани. Заради ръста на заразените с вируса, плановият прием в столичните болници се отменя от днес. Някои от лечебните заведения в страната вече го направиха. Това се случи в Бургас, Шумен и Враца. В Пловдив се разкриват поне 100 легла за COVID-пациенти. Новите случаи на коронавирус в страната са 497, положителни са около 17% от направените 2971 теста. В Кюстендил отпадат ограниченията, които бяха въведени заради скока на заразените. Отнес там отпада задължителното носене на маски на открито. Заболеваемостта в града достигна 530 на 100 000. Процента на заразените през последната седмица е около 50. Въпреки това в момента не се обмислят по-строги мерки. В Кюстендил също бяха въведени допълнителни мерки, но това не доведе до отчетливо намаление на броя на заразените, оттам и на хоспитализираните. Разпространението е толкова голямо, масово и дифузно, че на практика всекакви мерки имат сравнително ограничен ефект. Основната мярка е самодисциплината при хората. Стотици протестираха в Париж в навечерието на 8 март в защита на правата на жените. Протестиращите призоваха за масова стачка днес. Очакват се демонстрации в цялата страна, като основното искане е за равенство между половете. Според статистиката, жените в Евросъюза печелят с около 14% по-малко в сравнение с мъжете. В сферата на образованието разликата в заплащането е около 13% в полза на мъжете. През изминалата година е регистриран и скок на насилието на жени. Членове на британското кралско семейство са се тревожили за цвета на кожата на Арчи, сина на Меган и Хари. Това споделя в интервюто пред Опра Уинфри и Меган Маркъл. Двучасовият разговор беше излъчен в ефир по CBS. Съпругата на Хари разкри още, че когато Арчи се е родил и било казано, че детето няма да получи титла принц. Била му отказана и охрана, каквато се полага на всички членове на кралското семейство. Меган разкри, че тогава е имала и мисли за самоубийство. Хари бил разочарован, че семейството му не го подкрепило и не осъдило таблоидите, които обиждали съпругата му за расовата и принадлежност. В разговора с Опра, британският принц съобщи, че втората им рожба, която скоро ще се роди, ще бъде момиче. До вечера скандалното интервю ще бъде излъчено във Великобритания. При положение, че няма сигурност, че детето няма да получи титла, че се обсъжда цвета на кожата му преди да се роди. Какво? Не исках да живея повече.
Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на Българската национална телевизия и синоптичната прогноза с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Сериозна валежна обстановка ни очаква в близките дни и ново застудяване. Ще има и райони с значителни количества. Ще има и сняг, както и условия за виелици и навявания. Но преди това днес ще бъде слънчево, с слаб до умерен вятър от запад, северозапад и максимални температури от 9 до 14 градуса. В София около 10. Слънчево ще бъде и в планините, с умерен по високите части силен вятър, също от запад-северозапад. Температурите в курортите след обед ще са от минус 1 градус на Алеко, около 3-4 градуса в Боровец и Пампорово и до 8 в Банско. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!